Има един вид умора, която не се вижда на лицето. Човекът продължава да се усмихва, продължава да изпълнява задълженията си, продължава да бъде мил с всички около него, говори нормално, работи нормално, помага нормално, но дълбоко вътре нещо вече е изтощено. И може би никой не забелязва, защото той самият все още не е намерил смелостта да признае колко е уморен. Ако слушаш това сега и нещо вътре в теб тихо казва да, познавам това чувство, тогава това послание е за теб. Не за да те накара да се чувстваш зле, не за да те съди за начина по който функционираш, а за да ти каже нежно, ти не си сам. И това, което носиш, е по-тежко, отколкото изглежда отвън. В будизма има едно дълбоко разбиране, което малко хора познават в пълнотата му. Страданието не винаги идва под формата на сълзи или видим срив. Понякога той идва под формата на усмивка, която е останала, но вече не се ражда от радост. Идва под формата на умора, която спи с теб и будува с теб и не те напуска дори когато се смееш. Идва под формата на един тих, постоянен дискомфорт, за който на никого не разказваш, защото дори за себе си трудно намираш думи. Днес ще говорим за 7 знака, че душата ти е уморена, дори когато продължаваш да се усмихваш. Не за да се сравниш с тях, не за да се диагностицираш, а защото понякога, за да се върнеш при себе си, първо трябва да видиш на къде и докъде си се отдалечил. Остани с мен до края. Защото това, което предстои да чуеш, може да промени начина, по който се отнасяш към себе си и може би за пръв път от дълго време да почувстваш, че някой наистина разбира. Първи знак. Усмивката остава, но радостта вече не идва от сърцето. Един от най-отчетливите знаци, че душата ти е уморена, е когато все още можеш да се усмихваш, да шегуваш, да разговаряш и да изглеждаш добре, но дълбоко вътре усещаш, че истинската радост е далеч. Усмивката продължава, но вече е станала социален навик, а не спонтанен израз на лекота. Тя е там, защото е нужна, защото хората я очакват, защото без нея се налага да обясняваш твърде много. В будизма това разкрива нещо много важно. Разкрива разрив между повърхността на преживяването и реалното вътрешно състояние. Будистите казват, че страданието, наречено дукха, не е само силна болка. Дукха е и онова фино, постоянно усещане за неудобство, онзи тих дисонанс между това, което е вън и това, което е вътре. Човекът продължава да изпълнява нормалността, но сърцето му е без свежест, без живост, без онзи тих блясък, който усмивката носеше преди. Помниш ли как изглеждаше, когато се смееше с цялото тяло? Когато радостта идваше толкова естествено, че дори не я забелязваше. Смееше се и нямаше нужда да мислиш за това. Беше просто там. Сега може би смееш, но в края на деня, когато останеш сам, усещаш едно тъпо усещане на празнота. Сякаш си бил в стаята, но не си бил наистина там. Сякаш животът е минавал покрай теб, а ти си гледал отстрани. Представи си езеро, на чиято повърхност слънцето се отразява ярко и красиво. Но на дъното на езерото водата е мътна и тежка. Отгоре всичко изглежда светло. Отдолу всичко е замъглено. Ето такова е разстоянието между усмивката и истинското вътрешно усещане, когато душата е уморена. Ако сутринта се събуждаш и първата ти мисъл е дали трябва да се престориш, ако участваш в разговори, но умът ти е другаде, ако се смееш по навик, а не от истинско вдъхновение, ако свечерявайки си спомняш деня и усещаш, че нито един момент не е бил наистина твой, знай, че душата ти те зове. Тя не иска повече представления. Тя иска присъствие. Тя иска да я видиш. Едно просто упражнение за тази вечер. Преди да заспиш, постави ръка на сърцето си и попитай без осъждане. Усмивката ми днес беше ли израз на мир или просто начин да продължа да функционирам? Не е нужно да имаш отговор веднага. Просто да чуеш въпроса е вече началото на завръщането. Втори знак. Емоционална тежест без видима причина. Уморената душа не винаги реагира на конкретно голямо събитие. Понякога изтощението идва не от нещо, което се е случило, а от всичко, което се е натрупало. Малки разочарования, преглъщани мълчаливо, повтарящи се фрустрации, за които никой не знае.
Прекалено много отговорности поети без пауза. Емоции чути, но не акулирани. Тихи натоварвания, за чиято тежест никога не си говорил с никого. В будисткото разбиране натрупаното страдание се превръща в тежко вътрешно поле, дори когато няма единична очевидна причина. Умът е препълнен, сърцето е стегнато, тялото носи всичко това, въпреки че навън нищо драматично не се е случило. Ако се събуждаш вече уморен, ако чувстваш тежест в гърдите или в ума без ясна причина, ако изпитваш потиснатост, която трудно можеш да обясниш, ако на въпроса какво се е случило отговаряш нищо особено, но все пак се чувстваш зле, тогава може би не си уморен от един конкретен проблем, може би си уморен от всичко, което си поглъщал с години. Будизмът учи нещо много важно тук. Страданието расте, когато не е разпознато. Когато го игнорираме, когато се преструваме, че не съществува, когато му казваме и това ще мине и продължаваме напред, то не изчезва. То се натрупва, слой върху слой, разочарование върху разочарование, очакване върху изчерпана надежда. И един ден тялото спира да може да го носи, не защото е слабо, а защото никое тяло, никой ум, никое сърце не е създадено да носи безкрайно, без да бъде попълвано. Представи си раница, в която всеки ден поставяш по един камък. Малък камък, незначителен. Но след месец, след 6 месеца, след 2 години, раницата е толкова тежка, че спирането вдъхновение изглежда невъзможно. Ти не помниш кой камък е виновен. Ти само знаеш, че те боли гърбът. Ето такова е натрупаното невидимо страдание. Попитай се с честност. Уморен ли съм от конкретен проблем или от натрупването на всичко, което съм поглъщал мълчаливо и само? Будизмът не изисква от теб да разрешиш всичко наведнъж. Той просто те кани да видиш. Да спреш за момент и да кажеш: да, нося нещо. Нося го отдавна. И е по-тежко, отколкото си признавам. Само това признание, тихо и честно, вече е акт на голяма смелост. Трети знак. Изгубил си ентусиазма към нещата, които преди те правеха жив. Друг ясен знак за умора на душата е когато нещата, които преди носеха удоволствие, смисъл или почивка, вече не те докосват по същия начин. Не защото са загубили стойността си, не защото са лоши, а защото вътрешната ти енергия е изтощена до такава степен, че вече не може да получава. В будизма това може да означава, че умът е толкова обзет от напрежение и износване, че е загубил способността да почива в простото, да се наслаждава на момента, да получава красотата, която е около него. Опитваш да се отпочинеш, но не можеш да се отпуснеш. Опитваш да се насладиш на нещо, но нещо вътре в теб е притихнало. Музиката, която обичаше, вече не достига до сърцето ти. Местата, на които ти беше приятно, сега изглеждат просто места. Хората, с които ти беше добре, сега те уморяват по-бързо, отколкото преди. Това не е промяна в стойностите на тези неща. Това е сигнал, че твоят вътрешен капацитет да получава е намалял, че каналът, по който радостта влиза, е стеснен от умора, тревога и неразрешено напрежение. Будистките учители биха казали, че умът, когато е препълнен с тревога, задължения и неразрешени емоции, губи контакт с настоящия момент. А именно в настоящия момент живее радостта. Именно там живее красотата. Именно там живее усещането за смисъл. И ако умът е в утрешния ден или в снощния разговор, ти не си в настоящия момент и затова не получаваш нищо от него. Тхич Нат Хан казва, че единственото място, където животът е действително достъпен, е сега. Не вчера, не утре. Сега. Ако не си тук, пропускаш живота, дори когато е пред теб. Едно просто действие. Следващия път, когато опитваш да се насладиш на нещо и усетиш, че не можеш, не се бори с усещането. Просто забележи го. Кажи тихо: умът ми е другаде. Нека се върна тук. Дори само тази пауза, дори само тази секунда на честност е акт на грижа към себе си. Попитай се: наистина ли съм спрял да обичам тези неща или съм толкова уморен, че вече не мога да ги приема? Понякога не е нужно да добавяш нещо ново към живота си. Понякога е нужно само да намалиш натоварването достатъчно, за да може сърцето ти да се отвори отново. Като прозорец, заковозан отдавна. Достатъчно е да отвинтиш един болт,
светлината ще намери пътя сама. Ако това, което чуваш, носи нещо тихо в сърцето ти, малко облегчение, малко признание, малко от онова усещане, че някой разбира, тогава те каня да се абонираш за този канал. Не като задължение, а като тихо напомняне всеки ден, че не си сам в пътуването си. Тук всеки видеоклип е създаден с грижа и намерение за изцеление. Ако е смислено за теб, ще е радост да те имаме близо. Четвърти знак. Ставаш по-чувствителен, по-раздразнителен или по-затворен, дори без да искаш да бъдеш такъв. Когато душата е уморена, умът губи своята еластичност. И тогава малките неща започват да боцкат повече. Коментари, които преди щяха да минат покрай теб, сега остават. Звукове, които преди не те притесняваха, сега те дразнят. Прости молби изглеждат прекалени. Очакванията на другите изглеждат непосилни. Искаш да се затвориш по-бързо, по-лесно, по-далеч. И след това идва вина. Защо реагираш така? Защо се дразниш от дребни неща? Защо не можеш просто да бъдеш търпелив? Но истината е, че не малкото нещо те е разстроило. Малкото нещо само е отворило вентила на всичко, което вече беше препълнено. В будизма понятието упекха описва вътрешното равновесие, онзи тих неподвижен център, от който можем да наблюдаваме живота, без да бъдем отнесени от него. Когато душата е уморена, упекха се губи. И реакциите идват по-бързо, по-остро, по-неконтролирано. Не защото си лош, а защото вътрешното пространство е наситено. Представи си купа с вода почти пълна. Ако добавиш само една капка, тя прелива. Прелива по ръба. Прелива навсякъде. Но проблемът не е капката. Проблемът е, че купата беше почти пълна отдавна. И ти добавяше всеки ден, без да даваш възможност на нещо да излезе, да се изпусне, да се обработи. Когато следващия път реагираш по-остро, отколкото искаш, не се съди. Не е нужно да добавяш самоосъждение към вече тежкото. Вместо това попитай мека: проблемът ли е само това, което се случи сега, или душата ми беше вече уморена преди то да се случи? Когато следващия път реагираш по-остро, отколкото искаш, не се съди. Не е нужно да добавяш самоосъждение към вече тежкото. Вместо това попитай мека: проблемът ли е само това, което се случи сега, или душата ми беше вече уморена преди то да се случи? Много пъти ще разбереш, че втората версия е по-близо до истината. Аджан Ча, един от великите будистки учители, казваше нещо просто и дълбоко. Когато умът е в мир, нищо не те безпокои. Когато умът страда, всичко те безпокои. Не хората, не ситуациите, не обстоятелствата. Умът. Твоят вътрешен свят е онова, което определя как преживяваш онова, което се случва около теб. И когато той е изтощен, дори малкото изглежда голямо. Пети знак. Помагаш, грижиш се, оставаш на разположение, но вътрешно се чувстваш изпразнен. Този знак е много разпространен сред силните, нежните и грижовните хора. Сред тези, за които другите се обръщат. Сред тези, на чиято усмивка разчитат. Сред тези, за чиято сила всички знаят. Те продължават да помагат. Продължават да слушат. Продължават да подкрепят. Продължават да бъдат опора. Навън са присъстващи, внимателни, сигурни, но вътрешно са сухи, изпразнени, без попълване. Те дават присъствие на другите, докато се отдалечават от себе си. В будизма истинското състрадание, наречено карана, включва и себе си. Карана не е само способността да усещаш болката на другите и да желаеш тя да спре. Карана е и способността да видиш собствената си болка и да не я игнорираш. Когато човек се грижи за всички и забравя да се грижи за собствения си ум, сърцето тихо се изчерпва. Не от злоба, не от слабост, а от дълго придобит навик да поставяш нуждите на всички пред своите. Ако всеки те вижда като силен и присъстващ, но никой не вижда колко си емоционално изпразнен вътрешно, тогава знай, че ти не даваш само от силата си. Ти даваш и от последните запаси. И тялото и умът ти вече чувстват разликата. Представи си кладенец. Хората идват, черпят вода и си тръгват. Благодарят или може би дори не благодарят. И кладенецът продължава да дава, защото е кладенец, защото така е устроен, защото не знае как да не дава. Но никой не се сеща да попита кладенеца дали има нужда от дъжд.
И кладенецът продължава, докато един ден погледнеш надолу и видиш само суха пръст. Ти не си задължен да бъдеш кладенец за всички, докато се изпразваш. Ти имаш нужда от дъжд. Ти имаш нужда от напълване. Попитай се честно. Давам ли грижа от изобилие или се изоставям, докато се грижа за другите? Има голяма разлика между да даваш от сила и да даваш от страх. Да даваш от любов и да даваш от задължение. Да помагаш, защото имаш откъде, и да помагаш, защото не знаеш как да спреш. Забележи коя версия е твоята. Не за да спреш да даваш, а за да разбереш откъде даваш. Далай Лама казва, че ако не обичаш себе си, не можеш наистина да обичаш другите. Не заради егоизъм, а защото от празна купа не може да се излее нищо. И ти имаш нужда от попълване, точно толкова, колкото всеки, когото обичаш. Спри за момент. Искам да ти задам един въпрос и ако смееш, можеш да отговориш в коментарите. В коя част от живота си намираш най-много трудност да приемеш собствената си умора? Коя е онази зона, в която продължаваш да се усмихваш, докато вътрешно вече почти нямаш сили? Напиши в коментарите. Най-трудното за мен е да приема, че имам нужда от... Можеш да копираш и поставиш, ако искаш. Твоето споделяне може да вдъхнови някой друг, който преминава през същото в момента и чувства, че е сам с него. 6 знак. Не можеш да се отпочинеш наистина, защото дори в тишината умът ти продължава да носи всичко. Един от най-ясните знаци за дълбока умора е когато дори почивката не те възстановява. Лягаш, опитваш да се отпуснеш, затваряш очите, но умът продължава, обработва, припомня, предвижда, укорява, носи проблеми, разговори, задачи, тревоги, планира утрешния ден, докато тялото иска сън, анализира снощния разговор, докато очите са затворени. Дори в моментите на пауза не можеш да бъдеш наистина там. Има усещане за постоянна вътрешна будност, сякаш е опасно да се пуснеш напълно. Сякаш ако спреш да мислиш, ако спреш да контролираш, нещо ще се случи. В будисткото разбиране това показва, че страданието не е само в зевнечния ритъм, а в отношението, което умът е изградил с всичко, което преживява. Той вече не знае как да пуска. Не знае как да се доверява на тишината. Не знае как да предаде управлението и да позволи на момента просто да бъде. Понятието сати описва пълното внимание, осъзнатостта и способността на ума да бъде напълно присъстващ, без да бяга напред или назад. Когато тази способност е изтощена, дори почивката е само физическо спиране. Умът продължава да работи без позволение, без почивка, без граница. Познаваш ли усещането за заспиване, но не за истинско отпускане? Забудуване в нощта с мисли, за чието решения се грижиш дни напред. За отваряне на очите сутринта, вече уморен от сънищата. Един прост образ за това е стаята, в която музиката е спряна, но ехото продължава да звъни. Звукът е изчезнал, но вибрацията остава. Не защото ти искаш тя да остане, а защото не знаеш как да й кажеш да спре. Но има една фраза, малка и проста, която помага. Тихо на себе си. Не всичко трябва да остава в мен в момента. Повтори я. Не всичко трябва да остава в мен в момента. Тази фраза не решава проблемите, но прекъсва усещането, че ти лично трябва да носиш, пазиш и решаваш всичко едновременно. Умът не е склад. Ти не си длъжен да помниш, обработваш и разрешаваш всичко без пауза. 7 знак. Копнееш по себе си, дори без да можеш да обясниш точно по какво. Може би най-дълбокият знак от всички е тихото, необяснимо усещане за отдалечаване от себе си. Продължаваш да живееш, изпълняваш дните, ставаш, работиш, общуваш, лягаш, но нещо в теб изглежда далеч. Сякаш си се загубил по незабележим начин. Без конкретен момент, без ясна причина, просто ден след ден, малко по малко. По-малко спонтанен, по-малко лек, по-малко цял, по-малко жив. Понякога идва тъга без причина. Или носталгия по начина, по който някога си се чувствал. По версия на себе си, която е имала повече мир, повече присъствие, повече блясък отвътре. Спомняш си как беше да ставаш сутринта без тежест. Как беше да се смееш без да си мислиш за него. Как беше да бъдеш просто ти, без цялото натрупване, без всички слоеве, без умората.
В будизма това може да бъде разбрано като живот без достатъчно завръщане в настоящия момент. Човекът постепенно се е отдалечил от себе си чрез натрупване на задължения, болки, адаптации, автоматизъм и рутина, в която присъствието е изчезнало незабелязано. Тхич Нат Хан говори за нещо, което той казва с красотата на простото «завърни се у дома». Не в идеалното себе, не в по-силното или по-успешното, а в истинското. В онова, което е под всички слоеве на представление, очаквания, умора и страх. Когато копнееш по себе си, душата ти всъщност не ти казва, че нещо е завинаги изгубено. Тя ти казва, че е дошло времето да се върнеш. Тя те вика тихо, постоянно, с търпение, без осъждане, без срок, само с едно желание – завърни се. Попитай се с нежност и без бързане. В кой момент започнах да се отдалечавам от себе си и от това, от което душата ми най-много имаше нужда? Сега, след като изминахме и 7-те знака заедно, искам да ти кажа нещо важно преди да приключим. Разпознаването на умората на душата не е слабост. В будизма разпознаването на страданието е първата истина. Тя не е причина за срам, тя е причина за честност. Защото не можеш да изцелиш онова, което не виждаш, и не можеш да видиш онова, за чието съществуване отказваш да знаеш. Будизмът не те моли да се преструваш, не те кани да бъдеш силен на всяка цена, не те насърчава да продължаваш с усмивката, когато вътрешно ти е тъмно. Той те кани да погледнеш, честно, с нежност, без осъждане, защото страданието расте в тъмното. Когато го игнорираме, когато продължаваме да се усмихваме само за да оцелеем, то се натрупва. Но когато го признаем, когато кажем да, уморен съм и имам нужда да се върна при себе си, нещо се променя. Не магически, не веднага, но реално. Ако умът ти е като езеро, представи си го за момент. Повърхността може да изглежда спокойна, може да отразява красиво небето, но на дъното има утайка, натрупана с години, никой не я вижда, но тя прави водата мътна, тежка, замъглена. Практиката на будизма не е да изчистиш езерото с насилие, с принуда, с постоянно бъркане. Тя е да спреш да бъркаш водата, да позволиш на тишината да дойде, да позволиш на утайката да потъне сама. И когато тя потъне, водата става ясна отново. Не защото си я изчистил, а защото си й позволил да бъде. Ти си това езеро и ти имаш способността да бъдеш ясен отново. Не трябва да преодолееш всичко наведнъж. Не трябва да разрешиш всяко натрупване отведнъж. Нужно е само едно малко нещо, да се върнеш при себе си с честност и нежност. Днес, сега, в тази тишина. Ето 5 прости практики, с които можеш да започнеш още тази вечер. Първа практика – медитация за честно признание. Седни в удобна позиция. Затвори очи. Дишай бавно 3 пъти и повтори тихо за себе си: признавам умората си. Не е нужно да съм силен всяко мигновение. Мога да погледна болката си без срам. Признаването е началото на изцелението. Тази практика намалява навика да маскираш вътрешното си състояние. Тя не решава проблемите, но слага началото на нещо реално. Втора практика – завръщане в тялото. Наблюдавай дишането. Забележи гърдите, раменете, челюстта, корема. Попитай без да очакваш ясен отговор. Къде тялото ми държи това, което душата ми вече не издържа? Тялото знае. То носи всичко. То помни. И то ти показва, ако го слушаш с търпение. Трета практика – пауза без разсейване. Прекарай 5 до 10 минути без екран, без звук, без стимули. Само седи или легни и наблюдавай какво се появява. Без да го анализираш, без да го решаваш, само да бъде. Много пъти това, от което бягаме в шума, е точно онова, което се нуждае от нашето тихо присъствие. Четвърта практика – дневник на вътрешното изтощение. Вземи лист хартия и пиши честно, без цензура. Какво ме изтощава? Къде се усмихвам навън и се изпразвам отвътре? Какво усещам и не признавам? Какво душата ми иска и не получава отдълго? Писането прави видимо онова, което иначе остава невидимо в мрака на непризнаването. Пета практика – карана към себе си. Последна, но може би най-важна. Повтори тихо и с искреност:
Нека бъда нежен с умората си. Нека не превърна страданието си в постоянно мълчание. Нека намеря истинска почивка. Нека се върна при себе си с обич. Тези не са просто думи. Те са покани. Покани за завръщане у дома. Преди да завършим, искам да ти оставя тази последна мисъл. Не всяка уморена душа плаче. Някои продължават да се усмихват, да помагат, да са присъстващи, да изпълняват задълженията си с точност, но вътрешно тихо, бавно, незабележимо губят себе си и никой не вижда, защото тя е научила как да изглежда добре. Ако тази истина те докосва, то не е случайно. Ти слушаш, защото нещо в теб е готово да бъде чуто. Нещо в теб е готово да се върне. В будисткото учение осъзнаването на страданието не е причина за отчаяние. То е врата. Врата към освобождаването. Защото не можеш да освободиш онова, което не виждаш. Но щом го видиш с ясни очи и меко сърце, то вече не е безизходица. То е начало. Усмивката не трябва да бъде маска. Тя може да се върне като израз на истински мир. Мир, роден не от притворство, а от истинско завръщане към себе си. Но за това е нужно едно – да се върнеш при себе си, да дадеш на душата си малко от грижата, която даваш на всички останали. Ти заслужаваш това. Не в далечното бъдеще, не когато всичко се нареди, не когато накрая всичко стане добре, а сега. Точно такъв какъвто си. С умората, с непълнотата, с всичко, което носиш. Нека намериш тишина в бурята. Нека се довериш, че всичко се наравнява, дори когато изглежда разбъркано. Нека се върнеш при себе си с нежност, без осъждане, с онова меко сърце, което толкова добре даваш на другите, но толкова рядко оставяш да се обърне навътре. Ако това послание те е докоснало по някакъв начин, сподели го с някой, на когото може да е нужно да го чуе днес. Присъствието ти тук е важно. Ще се видим в следващото видео.